Nessun torna, nessun torna. Tu pure la principessa, nella tua fredda stanza, guardi le stelle che tremano d'amore e di speranza. Ma il mio mistero è chiuso in me, il nome io nessun saprà. Благодаря ви много. Всъщност, ето за това се явих. Защото аз всъщност опера не пея, никога не съм пял. Вижда се. Почнах зимата да пея опера. И се чува. Мисля, че много добре се представи. Този Светло, който аз познавам от телевизора от преди, аз не го харесвах. Този, който виждам сега тук, много повече ми допада. Благодаря. Макар, че е същия, но... Не е същия. Колеги, аз ви предлагам да гласуваме. Ти си много талантлив и носиш музиката в себе си. От мен имаш да. Откажи се от операта, но имаш да. Благодаря. Аз също съм да. Светло, аз винаги съм те харесвал като изпълнител. Много. Защото знам, че имаш безкрайно ценни качества и си имаш потенциала да бъдеш много голям. И затова ти казвам да, ти имаш 4 пъти да. Благодаря много.